Хубаво, че се случва по интересен, интерактивен начин, който дава възможност на моите хора, не само от Варна, но от различни краища на страната, да дадат примерни идеи. Как да се отбрежи по най-адекватния, атрактивен начин европейската титул Варна Европейска младежка столица, така че да бъде интересна за моите хора не само в Варна, но и в цялата страна, защото все пак това е престиж. И смятам, че трябва да бъде отбелязан по интересен начин, който да се запомни, а пък защо не след Европейската младежка столица да остане нещо и за моите хора, които да продължи да се ползва годините напред. Аз подкрепях Варна лично и докато тя все още беше в процес на кандидатура, ще продължа да го правя и сега, след като вече кандидатурата е спечелена. Истината, че има различни варианти, че с това, което да се случи. Аз самия като човек, който е ангажиран с младежките теми, ще се постарая да стигна до повече млади хора, да обяснявам различните добри практики и модели, които има в различни градове, там където ги няма. И същевременно да популяризирам дейностите, които всъщност ще бъдат планирани те първа в рамките на Варна Европейска младежка столица 2017 година. Разбира се, това ще се случва и с бюджетите, които имаме през Националната програма за младежта, с различни проекти, които ще се, дай Боже, спечелят в новия период 2016-2020 година, така че да има дейности не само във Варна, но и в различни градове, така че да се популяризира и титулата 2017 Варна Европейска младежка столица. My detonator. Yeah. I'm the one inventing twisted animator. I'm a fire starter, twisted fire starter. Аз смятам, че младежките информационни консултантски центрове могат да бъдат още по-полезни от това, което са в момента. Някъде са много активни, някъде не толкова, някъде имат проблем с функционирането и аз разбирам нещата така, че всъщност, когато има проблем, трябва да отидеш на място, да говориш с тези хора и ги откриеш, разбира се, и да им кажеш, че всъщност държавата на тях помага им. И когато има проблем в конкретното населено място, в конкретната област, те не трябва да се чувстват сами и да разберат, че всъщност имат подкрепата на държавата. И чрез областния управител, чрез различните регионални структури, освен на съответните министерства и агенции. И когато те изпитват трудност да работят с моите хора, имат проблем с комуникацията или с различните мерки, които предлага държавата, като оперативни програми или като държавно финансиране, то да стига до моите хора по мобилен, по достъпен начин, така че моите хора да се ползват от тях, да ми казват, в нашия край е трудно, безработица, нищо няма да се случи. Напротив, може да се случи. Въпросът е, че благодарение на младежките работници, които са в младежките информационно-консултантски центрове, дори като младежки медиаторите могат да бъдат онзи проводник на добрите практики на Министерството, на агенцията и на държавата, за да се стигне до младите хора, да бъдат презентирани, да бъдат научени как да намерят своето място в обществото и да се чувстват полезни.